Мафия. Опит за етимологичен анализ на тази дума. Що се отнася до етимологията на термина мафия, ще отбележа трудовите на писателите по въпроса. Като начало всички са убедени, че етимологията на този термин е забулена в тайна, която едва ли някога ще бъде изяснена. За мен очудването беше, че за тази точно етимология има повече написани версии, отколкото за който и да е град в света. Имайки предвид това, ще започна от една теория, която е твърде непретенциозна. Според нея името не означава нищо, просто едно авторско литературно хрумване, като това за термина робот. И така, Гаспаре Маски и Джузепе Рицото написали комедията Il mafiosi della Vicaria – мафиозът на Викария. Викария е името на затвора в Палермо. В комедията затворниците и техните надзиратели съставлявали една общност, чиято дейност, правила и закони били като на сегашната мафия, да кажем, техен прототип. Пиесата се играла с голям успех в цяла Италия и веднъж в 1865 префектът на Палермо, маркиз Филипо Антонио Гвалтерио, исторически запознат отлично с нравите в Сицилия, в един свой доклад за престъпността на острова използвал термина мафия, за разлика от съвременния мафия, имайки предвид престъпните банди. 3 години след това, в 1868, в речника на Александро Трайни, този термин е бил употребен в смисъл на дързост, нещо извън допустимото. Историците дават своята хронология. Остров Сицилия е бил владян освен от корените си жители и от гърци, вандали, готи, араби 9 век, нормани 11 век, французи 12 век, испанци 15 век и тъй нататък. И през всичкото това време съществували социално-политически предпоставки за възникването на съпротивителни движения у местното население извън рамките на закона, които в последствие прераснали драстично, достигайки това положение, за което се говори в нашата съвременна действителност. Затова не бива да не очудва проповядването на семейните ценности в 10 закона на мафията. Бандитските групи имали подкрепата на местното население, те се смятали за свои, а официалните властници винаги се смятали за чужди. Според живелия в Палермо Джузепе Петро, мафиот означава човек съсредоточен в себе си, уповаващ се единствено на собствените си сили, нетърпим към чуждото превъзходство, отмъщаващ за получените оскърбления по свой си начин, нямаш нищо общо с закона. Според други мафия се нарича безстрашното начало у мъжа, а според трети в италиански език думата мафия е дошла от арабски. В този случай, както и в описаните по-долу, намесват арабите поради тяхните трудно смилаеми думи и изрази и означава красота и храброст, съчетани с величие. А на някакъв си сицилиански диалект мафиозета означавало нещо прекрасно вълшебно, от което всички се възхищават. Според социолога Диего Гамбета, в 19 век в Сицилия терминът мафиози имал 2 значения – безстрашен и побойник, непокорен, но горд човек. Според друг сицилиански диалект, поредния, мафия означавало смелост. В романа на Марио Пузо Кръстникът е отбелязано, че пак на сицилиански диалект, следващия, мафия означава убежище. Подобно име носила сектата на последователите на свети Франциск де Паоло, основана в 1185. В 18 век членовете на тайното общество в Палермо прекарвали деня си в молитви, а вечер защитавали със сила огнетените бедняци. До тук с местния патриотизъм. Унгарският журналист Габор Хелерт е посветил 13 години за изучаване на мафията. В своя книга за нея той посочва доста варианти за произхода на този термин. И тъй като дълго време Сицилия била владяна от арабите, има много версии за арабски произход на името, тъй като коренът мав или мафф не може да се свърже с латински или древногръцки произход. И тъй, от му афах – защита, безопасност, от мафра – убежище, укритие, тайник, от маф-ат – сенчесто място, от мафия – измама, от мафе-фал – място на събиране, сбор,
от махиас бъбривец, от мафлунт негоден, в смисъл дързък, от махайс самохвалска заплаха, от муафа злоупотреба, от мафия място на спасение, от муафак защита на слабите, според Наталия Матюшкина. Макар и след толкова много варианти от арабски, учените никога не са дали пълното си съгласие за арабския произход на термина. Тоскански диалект – мафиозо, човек опиращ се на грубо насилие, според историка Сан Коренти. Френски – от мовез, лош, зъл. Тюркски – мафо, грозен човек. Древен документ от 1658 под името Магара се подразбирало магиосница, жена, която се занимава с магии. По-късно тази дума започнала да се използва за обозначаване на криминалните явления в Сицилия. В романа си «Лицом к лицу» Юлиан Симеонов пише, че на сицилиански диалект, те май станаха доста, мафия означава «мое дело». Според Хенер Хес, мафия е абревиатура, означаваща «Мортия ала Франция Италия Анела», смъртта на Франция иска Италия. Има се предвид въстанието срещу френските окупатори, известно като Сицилианска вечерна. Отхвърлена обаче от сериозните историци. Друг етимолог Чарлз Хетхорн пак повтаря абревиатурната версия, като при него мафия означавало мацини от ориза форти инсенди авеленаменти. Тоест, Мацини разрешава кражбите, запалванията, отравенията. Като Лозо, целящ да скари от черни двамата водачи на движението за обединение на Италия в 1860-та, Мацини и Гарибалди. С една дума глупости. Естествено, има и библейска версия от корена мав, превъзходство, богатство, откъдето произлязло името Мафео, Мафей, Матей, един от апостолите на Христос, единствени от тях, който показва превъзходството и богатството си. Нали е бил събирач на данъци, митар, бирник. На Преображение е празнувал събитието на богата трапеза с пищен долей, за разлика от другите бедни апостоли. В тази връзка в Сицилия представянето на богатство и висок социален статус се смятало за естествено явление. Дойде ред и на народната етимология, без която всеки етимологичен разбор би бил непълен. Тя гласи, че по време на френското присъствие в Сицилия един френски войник насилил и убил една сицилианска девойка. Майка й плачела от мъка и викала «Мафия, моя дъщеря». Оттам дошло и името на насилниците. След толкова много версии, повечето, както ми се струва, доста далече от, да го кажем, здравия разум, и аз реших да изразя и своята версия. Мафия е наистина абревиатура, означаваща много авторски фантасмагории, изразени ялово. В своя подкаст Генка Шекерова и Миролюба Бенатова изровиха от някъде едно изказване на италиански журналист, пишещ за мафията. Според него Италия е демокрация с мафия, а България мафия с демокрация. Но нека не издребняваме чак толкова. За накрая съм оставил следната версия. Според журналиста и историк Милена Върбанова, след превземането на Троя, бежанците от остров Крит, чийто генезис бил тракийски, попаднали в Сицилия. Позовавайки се на историческа библиотека, книга 4 от древния автор Диодор Сицилийски. Там те започнали да издигат светилища на майките, които обожествявали. Названието мафия според него означавало буквално майки на древен тракийски език, матя, множествено число, но звукът лесно преминава в Ф. Това са според нея парадоксите на речта и историята. И след като думата отечество произлиза от отец, баща, при положение, че държавата с неспеняемо име, откакто е създадена, България, върви безвъзвратно към своето закриване, защо следващата държава, която ще се появи на нейното място, да не носи името на майката, а именно мафия? Това даже ще бъде и новото начало, както ни обещават нашите политици.